Васил Тошков, АК Глокси. Много думи може да се казва за него, но със сигурност е един от най-добрите SEO оптимизатори в България, така че аплодисменти за Васко. Благодаря ти, Марто, за представянето. Здравейте всички, казвам се Васил Тошков. Днес избрах да ви говоря за авторство и по-точно авторството, свързано с социалната мрежа на Google+, просто защото само те за сега по стандарт вързват авторството, т.е. чрез HTML5 Relation автор. И аз виждам бъдеще именно в това. Авторството за мен, честно казано, е най-горещата тенденция при SEO, заедно с микродатата, за която вече стана въпрос и за която говорих на SEO семинара миналата година. И целта ми с тази презентация е да ви убедя в това да инвестирате в по-точно в авторитет на вас като хора и в авторитет на бранда си, тъй като Google дават възможност и авторство да се вързва и към брандове, т.е. към Google+ страници, чрез Relation Publisher. Значи, за мен няколко думи, завършил съм информатика, магистър съм по софтуерни технологии и се занимавам с SEO вече над 7 години и само с това предимно се занимавам. Останалото Марто мисля, че добре ме представи. За какво точно ще стане въпрос днес? Първо, какво е авторството като дефиниция, как стана така, че се стигна до него, т.е. какви проблеми то решава и защо ни е необходимо, как се осъществява свързването. Един термин, който се появява с авторството, това е терминът авторанк, въпреки че не е официален, много се говори вече за него и ще се опитаме да предскажем какво влияе на него и по-точно да отгатнем. Авторството при фирмени страници, някои често срещани грешки, които наблюдаваме от нашата практика и накрая обобщение и как да започнете, общо взето. Така, какво е авторство? Най-просто казано, идеята за авторство е за всяка една публикация в интернет да стои човек, т.е. да се знае кой е създателят на това произведение, независимо дали е текст, дали е изображение, видео и така нататък. При брандовете идеята е същата, т.е. за всеки един сайт да се знае, в смисъл много силен тръстов фактор е да има бранд зад него, т.е. да е вързан с някоя Google+ страница, която естествено да се поддържа, да е активна и така нататък. Авторството по дефиниция е HTML5 стандарт, т.е. това е нещо, от което могат да се възползват не само Google, но и останалите търсачки и социални мрежи, стига един ден да поискат. За сега, както казах, и само в Google+, въпреки че примерно Яндекс имат някакви опити, знам, за авторство, но идеята там е съвсем различна. Буквално от 2 дни Bing се опитват да правят нещо в алгоритмите си, да предсказват кой е автора и да показват снимка на него или на човека, за който се говори в конкретната статия, примерно. Но чисто технически, като стандарт, само Google спазват концепцията. Основната идея е да се върви от авторство към авторитет. Тоест, не е достатъчно просто да си създадем Google+ профил и да си вържим авторството. Идеята е да сме активни, да взаимодействаме, хората не следят и така нататък. Тоест, ние да се покажем пред Google, че сме истински човек или че сме истински бранд. Малко по-късно ще стане въпрос точно за това. Но ще се опитам да направя малка история на SEO оптимизацията с цел да покажа как се стигна до авторството. В началото всичко беше един прост алгоритъм, в смисъл прост като концепция, сложен като формула, алгоритъмът за PageRank, на който пръв въведоха Google и т.е. на база връзки да се класират резултатите и който доведе до техния успех. Но този алгоритъм си има и своите недостатъци, т.е. както се вижда, може от една връзка да станеш, от една силна връзка да получиш много PageRank, който тогава влияеше преди години сериозно в класациите. Може и чрез множество малки връзки, където именно е проблема. Т.е. много хора започнаха да злоупотребяват, т.е. да взимат колкото се може повече връзки, откъде ли не, само и само, имаше такава даже концепция, трябва да имаме всички възможни връзки, които могат да се вземат.
И това естествено не говори по никакъв начин за качество, така че по едно време се охладиха страстите, или по-точно се направи опит да се охладят чрез Relation NoFollow, който много бързо се имплементира от големите сайтове, социални мрежи по това време и така нататък, но реално не спря спамерите. В смисъл, не успя. И това, което все пак се получи, е, че независимо от NoFollow или не, започна един период, в който Google се интересуваше много от съдържание, искаше съдържание, т.е. осъзна се, че съдържанието е най-важното. И в който период отново започна да се злоупотребява в този смисъл, че хората започнаха да копират съдържание от всякъде, да го агрегират, да го генерират, спинват и така нататък. Тоест, получи се една експанзия, т.е. идеята беше да имаш колкото се може по-голям сайт, независимо какво е съдържанието в него. Ако някой помни сайтовете за обяви в България до преди година и нещо, как злоупотребяваха с тяхните тагове и индексираха се резултатите от търсене, буквално за почти всичко излизаха, а нямаше нищо, т.е. не отговаряха на търсенето на потребителя. Слава Богу, дойде пандата, която буквално за една вечер изчисти всички резултати, в последствие и други апдейти, като пингвин и така нататък. И в момента какво имаме като резултат? В момента като резултат имаме много малко авторитетни домейни. Тоест, ако преди за авторитет се говореше авторитет в рамките не толкова на домейн, а в рамките на страница от сайт, в момента се говори за авторитет в рамките на един домейн. И това, както ще кажа след малко, в бъдеще вече ще върви към авторитет в рамките на човек, т.е. като физическо или като бранд. Нали? Агент или лице, как да го нарека. Така, и при текущата ситуация, т.е. има много малко авторитетни сайтове, които реално влияят на класирането. Всички останали просто Google най-вероятно игнорира връзките от тях. И това, което всички се опитват да направят, е да качват с тези сайтове. Т.е. примерно големите медии. Винаги има начин. В смисъл, дори текущото положение не е толкова сложно за избягване на злоупотреби. Тоест, винаги има начин в един сайт да качиш колкото и да е авторитетен и голям, било то чрез прес-релиз, било то чрез някакъв файл да си вземеш връзка, гест блогинг и така нататък. Има начин да си вземеш връзка, така че и това не ни защитава, нали, от злоупотреби, свързани с, нали, манипулация на резултатите. И именно тук идва авторството, при което ще е важно и неговата концепция едно съдържание да не е важно толкова къде е качено, както е в момента, нали, на кой домейн и какъв е неговият авторитет, а по-точно важното кой е авторът, т.е. човекът, който е написал това съдържание, какъв е като професия, като познание, в какво е активен ли е, смисъл, има ли доказателства, чисто като социален граф погледнато, че това е истински човек и така нататък. Тоест натам се върви, същото почти е и за брандовете. Идеята е, че е много трудно да накараш някой да те препоръча. Тоест, във всяка една медия мога по някакъв начин да си уредя статия с връзка, но е много трудно да накарам някой авторитетен журналист да застане с името си зад този текст. Нали? Именно на това се разчита при авторството. И нещо, което стана ясно е, че лингвистичният анализ на текст не е достатъчен. Тоест, ако преди си мислеше в посока алгоритъм да преценява даден текст и да каже това е смислен текст, ценен на тази тематика и така нататък, оказа се, че това не е достатъчно смисъл. Има прекалено много начини да се злоупотребява, да се манипулира и така нататък. Има дори такива научни разработки. Аз съм бил в университета, знам. В смисъл алгоритъм, който пише научни публикации, буквално прави цитати, изображения и така нататък. Всъщност това е пълна безсмислица. При Google, в смисъл, доколкото виждам, гледат много сериозно на авторството и на тяхната социална мрежа Google+, толкова сериозно, че вече всичко започва да се върти именно около човекът. Ако някой погледне менюто на Google, първото нещо, което вижда е неговия Google Plus профил, а не търсачката дори. Това е една концепция, която вече казах, че се заформя, нали, не е важност от към страница, от към домейн, а от към човек, който седи зад съответното съдържание или бранд, естествено. Идеята не е нова. Като погледнем патентите, това е много малка извадка. Последният буквално от преди 3 дни, този месец патент, свързани с авторство, така че от 2005 година се мисли в тази насока. Със сигурност концепцията не е нова и
и се развива. След малко ще покажа един интересен цитат от този патент, който е в момента на заден фон. Но преди това хората може би се задават и вие въпросът, помага ли при резултатите от търсачките, в смисъл авторството? Официалният отговор е не към момента, но не се знае дали ще е така в бъдеще. Самите хора от екипа на Google за авторшип казват, че самата идея е един ден това нещо да влияе на резултатите. При персонализирани резултати аз имам достатъчни основания да вярвам, че влияе, т.е. когато си логнат в профила си. В този смисъл, че резултати, които въобще не се появяват иначе, ги виждам, примерно, когато някой мой познат ги е отбелязал с +1 или той е авторът, ги виждам на първа страница в Google. При бъдещо социално търсене, после ще ти дам, ако има време, малък паралел между двете концепции за търсене, със сигурност ще влияе авторството. Негативно, чрез всякакви филтри за подобни на пингвин, на панда, извинявам се, както може да влияе както положително, така и отрицателно. Нали? В смисъл, има много по-голямо доверие в един материал, който има автор зад себе си, утвърден. И цитат от този предния патент, който общо взето казва, че ако даден агент, под агент има предвид физическо лице или бранд, вече има утвърден профил и качествени публикации в интернет, напълно реално е да очакваме други публикации, направени от този агент, да се позиционират по-добре, отколкото публикации, направени от агенти с по-ниска репутация от неговата или агенти без вързано авторство, т.е. анонимни. Това е създателят, доколкото съм запознат на самата концепция за авторството, в смисъл човекът, който използва HTML5 атрибутът, за да го използва и с социалната мрежа Google+. Отново се казва, че идеята е авторитетните се класират по-добре. Самият Мат Къц също казва нещо подобно, общо взето съм подчертал. Качествените автори ще повлияват на класирането. И изпълнителният директор на Google Ерик Шмидт също някаква книга, мисля, че беше пуснал буквално преди 1-2 седмици. Отново в нея имаше цитат, който е в подкрепа на авторството. Как се свързва? В смисъл, това е практичната част. Начините са много. Аз започвам с двата, които са стандартни, тъй като съм фен на стандартите. Значи от дясно наляво най-простият вариант е примерно имаме сайт, в сайта имаме публикации, от всяка една публикация връзка слагаме с Relation автор към Google Plus профила ни. Най-естествено, примерно в края на статията да има автор еди кой си и самото име да е връзка с съответната релация. И естествено от самия Google Plus профил е хубаво, т.е. не е хубаво, Google го изискват, да има потвърждение, т.е. има една секция, след малко ще дам като скриншот, в сътрудничина, в която трябва да изброим сайтовете, в които ние сме автори. По този начин двустранно потвърждаваме, верифицираме тази свързаност. Малко по-сложният вариант е вляво, при сайтове, в които има много автори и те си имат собствен профил в рамките на сайта. Примерно ние, когато консултираме новинарски сайтове, много често се случва, журналистът си има страница в самия сайт, в тази страница примерно има някаква снимка, кратка биографична информация и текат примерно долу последните му новини и материали, които е написал. Идеята е Relation автора да слагаме не към Google Plus профила си, а именно към тази страница и вече от нея, чрез Relation Me, да сложим връзка към Google Plus профила. Това се прави най-вече защото отваря вратите един ден и други търсачки и социални мрежи да се присъединят. Примерно аз личния ми блог, имам си такава страница, About страница за мен и по същия начин с Relation Me съм вързал не само Google, съм вързал профили в Twitter, Facebook и така нататък. Евентуално един ден и те да използват тази свързаност. Значи това е екранът, т.е. важна е тази първата секция сътрудничина, за която говорих. Там да се отбележим, т.е. да въведем сайтовете, в които сме автори. След малко ще се върна пак на този слайд, но за да обясня и предната секция, но преди това е много важно да се разбере, че много хора вече са автори без да се налага нищо да правят, т.е.
Google се опитват по всякакъв начин да разпознаят авторите, нали, прямо текущия статус на интернет, нали, както в момента изглежда. Най-простият пример е, че примерно чрез имейл, т.е. ако ние сме автори в някаква голяма медия, е напълно логично да имаме имейл от тази медия, т.е. името на човека, кломба, медията, нали, точка, разширението, при което автоматично това нещо свързва авторството. Така че много хора няма нужда нищо да правят, смисъл профилите са вързани. Другото е чрез други социални профили, т.е. както показах на предния слайд, много е важно всеки в Google Plus профила си, дори да не е фен на социалната мрежа Google Plus, дори да не я ползва, просто да си върже останалите профили, които използва. По този начин, в останалите социални мрежи, по този начин Google Plus се появява нещо като мост, т.е. и чрез самия него може да се верифицира авторството, в смисъл на това, че примерно това нещо си е пример от практика, да може да верифицираме авторство в Google Plus и чрез Twitter, т.е. Google достатъчно вярват на Twitter и ако ние просто някъде сме направили някаква публикация и сме сложили връзка не към Google Plus профила, към Twitter профила, отново ако по този начин са вързани, всякакви инструменти и така нататък ни верифицират авторството и ни показват, нали, rich snippet-а. И още нещо, по този начин, като си вържим профилите в тази секция, други потребителски профили, самият Google, дори да не сме активни в самия Google+, Google вижда нашата активност в останалите социални мрежи, което е още един огромен тръстов фактор, в смисъл показва нещо, което е много важно, да се разбере, че сме истински човек, нали, пълен е с спамъри, да се разбере, че седи истински човек зад всички тези профили и те дори са вързани. Чрез микродата чисто технически би трябвало да е възможно да се върже авторство. Реално в момента не се осъществява, но в един бъдещ етап съм сигурен, че и това ще работи. Чрез Twitter дадох пример. Авторство има вече и в YouTube, в смисъл YouTube вече, доколкото разбирам, под услуга на Google+, така че всичко общо взето минава под крилото на Google+, така че профилите, предполагам, вече са мержнати и реално ако качим едно видео в YouTube, започва да се класира в резултатите на Google с снимката на автора отпред, което също може да се използва като много авторитетен сигнал. В смисъл, съвсем логично е да се сетим, че ако имаме много силно, тежко видео в YouTube, вирусно, примерно, което не е чак толкова сложно да се постигне, нали, отново би било един голям плюс нали, като сигнал в алгоритъма на Google. И разбира се, има някои гафове, смисъл, в целия си този стремеж Google да разпознават авторството на база на текущото положение, се случват някои недоразумения, в смисъл, примерно имаше такъв случай човек, който е починал отдавна, но се говори за него в една статия и някой даже му беше мисля, че направил Google Plus профил и това нещо се върза автоматично като авторство, което, нали, не беше редно, но технологията е нова, случват се и такива неща. Тук съм изброил инструментите, с които може да се следи авторството и неговото състояние. Най-често използваният е самия Rich Snippet Testing Tool. Давах го за примери при микродатата. Той е предимно за микродата, но работи и за авторство, т.е. имплементирано е идеално и ни показва, нали, евентуални проблеми, ако имаме при свързването. В Google Webmaster Tools се появява такава секция Author Stats, при която за текущият автор има много добри и полезни статистики, както и за нашите сайтове и авторите, които пишат тя, колко са активни и така нататък. В самия Google+, при някои авторитетни профили избрани се появява, но не е пуснато за всички официално, Authorship Analytics, долу дясно в сайдбара, което общо взето показва същата информация като в Webmaster Tools. За инструментът AutoCrawler Tool ще говоря малко по-късно, ще дам един интересен пример. И тук съм се отбелязал, да не забравя да го спомена, когато в този слайд, който показах, изписваме сайтовете в Google Plus профила си, на които сътрудничим, ако в дадена голяма медия имаме примерно само една, две или няколко публикации, а не много, може да сложим връзки конкретно към тях, а не към целия домейн, което би било по-полезно за потребителят, смисъл
чисто от потребителска гледна точка, примерно, този пише в този сайт, нали, да не търси статиите, просто да има връзка директно към тях. Това нещо е пробвано и работи. Какви са предимствата на авторството? Мисля, че вече станаха ясни, но отново да ги обобщим. Това, което повечето виждате, че от rich snippet, който се появява със снимка на автора, логично е да заключим, че се получава по-висок CTR, което в последствие естествено води до по-добри позиции, дори да е индиректно. В резултатите потребителят се поставя в центъра, т.е. една съвсем различна концепция, и това нещо вече го обясних. Авторството, както казах, може да предизвиква разни наказания и алгоритми, но може и да ги гони, т.е. панди в случая. Нещо, което се надявам аз лично, а и много хора, е да помогне против кражата на съдържание. Тоест, в момента, според мен, един от най-големите проблеми в интернет, аз като наблюдавам като практик, е, че много се краде съдържание, в смисъл копира се неправомерно, не се споменава авторът, източникът и така нататък. Логично е да заключим, че ако едно съдържание е първо публикувано някъде и си тежи с автора, нали, в последствие, ако някой го изкопира, вече това нещо е ясно, че се е случило. По-малко гласност на анонимните, това е един от големите плюсови, че всякакви анонимни тролове и така нататък, просто цената им да бъдат анонимни става прекалено голяма, т.е. няма никаква гласност за тях. И не на последно място участваме в Google Knowledge Graph. Предполагам, много хора са получили като физически лица или като брандове имейли от Google, че Google е разпознал около тях някаква информация и ги включва в Google Knowledge Graph, което също е един огромен, в смисъл много голям авторитетен сигнал за алгоритъма. Още едно предимство, този резултат, за съжаление, в Google BG не съм успял да го възпроизведа. Идеята е, ако сме пустили публикация от Google, която има авторство вързано, в последствие, ако седим повече от 2 минути, така горе-долу е сметнато, т.е. изчели сме цялата статия и натиснем бак бутона, Google ни предлага още публикация от съответния автор, което показва как един сигнал, който по съществото си е негативен, т.е. според мен един от най-големите негативни сигнали е Google да изпрати човек към даден сайт и той моментално да се върне. Но се оказва, че ако човекът всъщност седи повече време на сайта, нали, това може да се превърне дори в позитивен сигнал, т.е. зависи колко време стои самия човек на сайта. Посетител, потребител. Авторанк е терминът, който започва да се заформя, т.е. нещо като спрямо концепцията за PageRank, само че ориентирано от към потребителска гледна точка. Изброил съм просто неща, които съм се сетил. Всъщност, безкрайно може да са факторите, които влияят, но най-общо казано, колко хора следят съответният профил или бранд, нали, трябва да правим паралела и с брандовете. Съответният автор, съответният, нали, потребител, автор ли е на качествени публикации, на каква тема са те, в какви медии пише, какво е обкръжението му е много важно, какви са ти приятелите, активен ли е в Google+, смисъл нещо, което е много важно и положително като сигнал, нали, потребителят да е активен, т.е. да е реален потребител, т.е. да прави публикации, да споделя, като цяло да взаимодейства в социалната мрежа. И още нещо, което няма как да се излъжи Google е, примерно, при авторството няма, реално погледнато, един потребител, ако се е вързва авторството, дори да не ползва социалната мрежа Google+, той все ще използва някоя друга услуга на Google, т.е. Gmail, YouTube, ще има Android телефон или нещо подобно, ще се чеква наляво-надясно, т.е. неща, които не могат да се манипулират и което по още един начин показва, т.е. може е като сигнал, че става въпрос за реален човек, а не за някой фалшив профил или примерно създаден с цел само да трупа разни социални сигнали. Още веднъж същата информация, но представена визуално и някакви предполагаеми фактори, които ще влияят на авторанга. Този инструмент, AutorCrawler Tool, аз разбрах за него от SEOmoz, сега не мога да кажа точно кой е създателят му. Страшно полезен е и зад него стои концепцията, че е важно не кой сайт те линква, а кой човек като персона те линква. И аз съм направил
този отчет на база на домейна на SEO конференцията, т.е. хората, които са линкнали сайта на събитието. Общо взето не можах да ги събера на един слайд. Това са хората наредени по, в случай не мога да кажа по какво са наредени, по Page Authority, но по-логично беше да ги наредим примерно в колко кръга участват, но както и да е. Това предлага на този етап инструмента. Не е лесно да се работи с него, в смисъл конзолно базиране, това просто го връща като отчет, но резултатите са много полезни и както може да забележите, само 11-12 човека от всичките стотици или може би хиляди, в смисъл всички големи медии писаха за това събитие, само 11 от тях публикации са свързано авторство. Всички останали са едва ли не анонимни. Надявам се до година, примерно, това нещо да е различно. Тоест. И което ще носи много по-голям авторитет и много по-голям положителен сигнал и на тези връзки, които в момента съществуват. И да използвам възможността да благодаря на всички тези хора, които ни линкнаха, и не само на тях, на абсолютно всички. При фирмени страници авторството се осъществява с Relation Publisher. Не знам защо така са решили Google. Реално погледнато би трябвало да е отново с Relation автор. Не е стандартизиран тази релация, линк релация не е стандартизирана, но предполагам ще се стандартизира в близкото бъдеще. Отново плюс участва брандът в Google Knowledge Graph, което, както вече стана въпрос, е много важно Google да не разпознае като бранд. Огромен авторитет е. Рядко се вижда, но се вижда в западните резултати на Google лого. При локалното търсене те вече доста се умешиха нещата, в смисъл Google Places вече е част от Google Plus Local, всичко минава под крилото на Google Plus. Има много начини един бранд да се верифицира, да се потвърди. Тоест, ако ние искаме да утвърдим един бранд, в самия Google има страшно много варианти. Тоест, примерно Google Places да си получим картичка, нали, за физическото местоположение на адреса, да верифицираме с Relation Publisher, URL адреса, имейл адреса. Има там едни писма, които се пишат за молба да участваме в Google Knowledge Graph. Да се вържат, нали, профилите на Google Plus с Google Places, които още не са се обединили напълно двете услуги. Тоест има страшно много работа и колегите, които питаха как да наложим един бранд, има страшно много работа в самия Google и Google Plus по това да се верифицира един бранд, нали, на него да може да се вярва в бъдеще, така че това нещо може да се работи. И някои често срещани грешки от нашата практика. Най-честото е използването на nofollow, когато се използва авторство. Тоест, примерно, има някакъв такъв огромен страх от едно време, че хората не трябва да слагат никакви връзки към външни сайтове и всичко трябва да е nofollow и така нататък, да не им изтече PageRank, нещо подобно, което за мен е абсурдно. Смисъл, аз nofollow не използвам изобщо. Честно казвам, не го харесвам като концепция. Но nofollow чупи авторството, т.е. хората се слагат връзка relation автор nofollow, което е абсурдно. Същото нещо се случва и примерно всички утвърдени брандове на сайтовете си имат едни иконки към Facebook, към Google+, към Twitter и така нататък, които са, нали, социалните им профили. И в огромен процент от случаите хората слагат nofollow на тези връзки, което също е абсурдно. Смисъл, това не са някакви лоши сайтове, които ние да не искаме да линкваме и да се страхуваме от тях. Нали, това са си нашите профили в социалните мрежи, т.е. съвсем логично е да мислим в посока това да са връзки с релации ми или публишер или, нали, нещо подобно, но не и nofollow. И което ни лишава от един огромен тръстов сигнал отново с търсачките и в частност Google да разберат, нали, че ние сме реален бранд, имаме си страници навсякъде, поддържаме ги и така нататък. Всякакви грешки с noindex, nofollow, като HTTP хедери, като мета-тагове, могат да развалят авторството. Давам веднага пример новини. И те са решили да е noindex да връща тази страница, т.е. да не се индексира. Нали, това отново, ако използваме тази страница като jump, нали, да вържим авторството, отново това нещо се чупи, това нещо се наблюдава често. Същото е с robots.txt и, нали, ако примерно тази страница забраним с robots.txt, всякакви грешки в каноникализацията на адресите ни, т.е. ако има проблеми с Canonical, те създават много други проблеми като цяло на сайта, но създават проблеми и за авторството.
Нещо също много често е, примерно клиент се обажда и казва, аз следвам всички стъпки, вързах си фирмения сайт към Google Plus страницата и обратно връзка, но не се осъществява авторство, нямам, нали, инструментите нищо не показват, има някъде проблем. Всъщност се оказва, че много често, примерно в сайтът им е без www отпред, а те са си го написали в Google Plus страницата с или обратното, което чисто технически са два различни домейна и, нали, връзката между тях не се осъществява с Google Plus страницата. Има разлика, поне чувам, че има разлика между HTML4 и HTML5. Честно казвам, не съм го тествал, тъй като аз не се занимавам с такива стари технологии като HTML4, но ако някой има проблем т.е. не му се вързва авторството, като използвайки атрибут, при HTML4 и ако не HTML4, може да пробва като параметър на самия URL адрес. Казва, че така трябва да се прави, не съм го пробвал, но го отбелязвам като често срещан проблем. И тук съм се отбелязал да кажа, че се наблюдават злоупотреби при авторството, т.е. най-честият пример е някой се опитва чрез коментар в дадена голяма медия да си вкара връзка към Google Plus профила, от него линква в медията и все едно той е автор на някоя хубава публикация, примерно там. Случва се това нещо, но не мисля, че това нещо носи какъвто и да е плюс за самия човек, тъй като Google съм сигурен, че авторството и при авторанка вкарва хората подобно на както е при сайтовете. Тоест при сайтовете, когато Google обхожда даден сайт, той казва това, той ги групира сайтовете в групи, т.е. казва това е блог, това е форум, това е социална мрежа, нали, това е новинарски сайт и така нататък. Аз съм сигурен, че също нещо се случва и при хората. Т.е. казват, този човек е специалист в тази област, този в тази област и така нататък. Така че просто да се пишем за автори на някакви други статии, не мисля, че има някаква логика. Няма да давам повече примери при злоупотребите, тъй като не мисля, че е чак толкова интересно. Няколко думи за Google+. Смисъл, според мен той възниква заради това като социална мрежа, че просто всички останали социални мрежи са затворени. Тоест, от тях не може да се вземе никаква реално полезна информация. Тоест, има някаква информация, която е публична, но тя не ни върши работа. А на Google и в начинът, по който се развива интернет, им трябва точно тази информация за хора, за брандове и така нататък. Така че Google Plus е перфектният вариант да се подписва, нали, всеки един човек или всеки един бранд и да се валидира чрез него. Нещо, веднага, естествено, си правим извода, че е хубаво да имаме 100% попълнен профил в Google Plus като човек и в Google Plus като фирма. Тоест, колкото повече информация даваме, толкова по-откриваеми сме, нали, логично е. Има много изисквания самия Google Plus за самите потребители, в смисъл, за разлика от другите социални мрежи, нещата са доста по-затегнати. Примерно на снимката на профилите на хора е препоръчително да има лице, за да се появи авторството, иначе просто не се появява. Така че трябва да застанем с лицето си. Има и други ограничения, примерно не може да използваме псевдоними или има там някакви правни спорове. Така че нещата се случват, но малко по-бавно, именно заради всички тези рестрикции, но пък това ни дава, нали, много по-качествени потребители в самата социална мрежа. И нещо, което е интересно, това, че на снимката трябва да има лице, не ни забранява да си играем с бекграунда. Така че много хора това, което правят е и не мисля, че е забранено, да използваме някакви по-набиващи се на очите цветове за бекграунд, като червено, нареета, оранжево и така нататък. Изследвания показват, че водят до 35% до 150%, даже чето преди една седмица, по-голяма CTR. Не мога да кажа дали това е вярно, но със сигурност помага. Няколко погледа към бъдещето и по-точно неща, които не са ясни и трябва да се решат. Примерно какво правим при публикации с повече от един автор. Със сигурност Google ги отчита и свързва авторството, но просто в момента показва снимка само на първата връзка, на първият вързан Google Plus профил. Нали, не се знае дали така е редно или не. Очакваме да се включат и други социални мрежи и сайтове.
В смисъл концепцията е напълно отворен стандарт HTML5, така че не знам защо само Google се възползва до сега от това нещо, пък то си е много полезно във всякакви, откъдето да го погледнем. При бъдещо, евентуално социално търсене, тук мога да отворя една скоба, тъй като да разясня какво точно има предвид под социално търсене. Значи има две концепции за търсене. Едната е стандартното, примерно Google, т.е. имаме бот, който обикаля. При стандартното търсене имаме много голяма база данни, но нямаме ефективен алгоритъм 100%, по който да класираме тези данни. При социалното търсене, на което много хора разчитат, че това е бъдещето и така нататък, нещата стоят малко по различен начин, т.е. там се разчита на концепцията, че ако нещо е качествено, някой вече го е споделил в Google, или в Google+, или в Facebook, или така нататък, в съответната социална мрежа. И т.е. тогава е много по-лесно да се класират резултатите. Примерно, нали, в социалната мрежа има много фактори, като споделяния, харесвания, коментари и така нататък. Т.е. много лесно да се направи алгоритъм да се класират резултатите, но пък имаме много по-малка база данни. Т.е. едва ли, примерно, една медицинска, строго специфицирана публикация, някой, дори специалист в тази област, би я споделял в социалните мрежи, нали? Няма логика да го прави. Така че истината според мен е някъде по средата. Тоест и да имаме голям бот, който да прави голяма база данни, и да имаме URL адресите, които са в тази база данни, нали? Ако за някои от тях имаме социални сигнали, да ги използваме. И именно за това Google си правят социална мрежа, именно за това и Facebook си правят търсачка, поне аз не съм видял търсачка от Facebook, но така се чува, натам се върви. Това исках да отлича като двете концепции, така че истината е някъде по средата. За Panda Update, базиран на авторството, вече споменах, че е съвсем възможно според моя опит. И с микродата има още някои неща, които според мен могат да се изчистят с интеграцията. Примерно снимката на автора отпред ли да, отзад ли да е, какво, тъй като при микродата, нали, също има примерно рецептите с снимка на рецепта, нали, тогава къде слагаме на автора. Тогава на автора в случая в момента се появява по-малка снимка, което реално лишава автора от... Нали, честно казвам, не е редно да е така. Така че според мен има и там неща на къде да се развиват. И обобщение. В смисъл, моят съвет е от сега да конфигурирате авторството и да градите авторитетни профили като в Google+, естествено, като човек, а също и като фирма. В смисъл, приятно е, хубаво е в Google+, според мен е най-добрата социална мрежа, така че и реално погледнато хората вече се изсипват всички натам, поне като гледам какво става в чужбина. Тук нещата са с малко закъснение, естествено, но съм сигурен, че тук това нещо ще се случи. И естествено създавайте качествено съдържание, споделяйте, взаимодействайте, изобщо бъдете активни. Това несъмнено се вижда от алгоритмите от Google и е един голям плюс. И това, към което всички дават като съвет е да трябва да се стремите, т.е. да станете един авторитетен ресурс, който хората да познават, т.е. познаваемостта, вече един автор, когато пише примерно по дадена тема. Впоследствие, когато се интересуваме от публикации на същата тема, нали, се набива на очи и знаем, че съответният човек, видим ли го, точно тази статия търсим или пък може да му се доверим. И както го казват в чужбина, трябва да бъдете невероятни. И като бранд, и като хора, за да може, нали, това нещо несъмнено ще се отрази и на алгоритмите, и на класирането в всякакви търсачки, не само Google. Това е от мен. Аплодисменти за Васил. Има някакви въпроси. Мисля, че това беше най-практическата лекция, със сигурност с много практически неща. Въпроси сигурност има към него. Само да кажа, че всеки въпрос тук имаме въпрос. Докато дойде микрофона, ще даваме фанелки от Суперхостинг, така че давайте се с въпросите. Със сигурност Васил може да отговори страхотни неща. Ето тук отпред. Ще си дигнете ли ръката, само да ви намери човек с микрофона? Благодаря. Казвам се Харламби Марков. Искам да попитам как ще се осъществи връзването на Google авторство в случай, че публикуваме гест пост и няма създаден автор на сайта, в който публикуваме?
Благодаря ти за въпроса. Смисъл, има няколко начина да се случи, смисъл съвсем технологично. Просто самият гост може да си сложи връзка на края на публикацията, нали, автор или кой си, извръзка, така че е възможно да се направи профил на страница в съответния сайт. Сега зависи от системата и така нататък, нали, как работи сайта и да се вържи по другия начин чрез нея. Тоест в един момент, ако сайтът започне да клони към сайт с много автори, което се случва с много медии, в смисъл, примерно малки блогове, които стават големи медии, нали, именно това се случва. Така че варианти има много. Не мисля, че е проблем, а и самото гест блогване според мен има много голямо бъдеще. Именно защото също е един много добър сигнал. Тоест, той в момента си е добър сигнал, но хората предимно са анонимни. Тоест, нали, просто някой дава някой друг да публикува един текст и реално не се връзва авторството. Докато ако се направи технологично, според мен е един огромен тръстов сигнал отново. Тоест, в този сайт пишат повече от един човека по дадена тема, нали, която е свързана. Пъблишър, другата е през автор. Когато дадена статия се публикува, кое е по-добре да се използва и има ли проблем, ако се използват и двете? Пъблишър да налага бранда, сайта, и автор да налага автора. Това ми е първият въпрос. Добре. Втория въпрос е, когато се публикуват преводни материали, които са на автор, който и той си е дал разрешението, не говорим за крадени. Там как е добре да се работи с авторство? Реално автора е автора на чуждоязичната версия, но преводача също е автор. В този случай има ли смисъл да се пуска връзка към авторство на реалния човек, който е превел статията, или е по-добре да се остави просто като връзка към паблишера, като нещото, което стои за този материал? Добре, благодаря ти за двата въпроса. Значи относно първия няма никакъв проблем да използваш и двете, и Relation автор и публишер, стига да има логическо обоснование да го правиш. Т.е. да имаме наистина текст, който наистина да си има автор и той да си е вързан към съответния профил на физическо лице в Google+. И в същото време, ако този сайт е някакъв бранд или медия и така нататък и си има страница в Google+, няма нищо лошо дори от всяка една страница от този сайт да има връзка към съответната Google+ страница. Било то скрита в хедъра или реално чрез бутон. Така че няма конфликт. В смисъл имаше конфликт при самата валидация, когато започна всичко това, т.е. Google казваше, искаме само едно от двете, но в последствие се оказа, че реално при много случаи се използват и двете и няма конфликт между тях. И в момента и инструментът всичко показва, че няма никакъв проблем. Относно втория въпрос, честно казано малко спорно е. Според мен повече зависи от това как се разберете с съответния, нали, първоизточник на материала. Тоест, може да се вържи самия преводач, първоизточниката, защо не и двамата в определен ред, така че не мисля, че е проблем отново. В смисъл могат да сложат повече от една връзка Relation автори и вече да си прецените кой е с по-висок приоритет, коя да е първата. Добре, нека да благодарим на Васил отново. Merci.